ще ви разкажем история за това как училището се превръща в семейство. Място, където всеки вярва, че дори най-малката помощ може да доведе до големи чудеса. В малко училище се случва голямо чудо. Когато всички се обединяват в името на едно дете, надеждите и мечтите се превръщат в реалност. Слънчице, моля, покажи се на децата, слънчице, топло усмихни се. Това е история за силата на духа, която не познава граници. В този филм ще видите как сърцата на ученици, учители и родители се сливат в една обща цел – да дарят надежда на дете, което се нуждае от нов шанс за бъдеще. Неговите стъпки може да са бавни, но мечтите му летят високо. Това е история за куража и надеждата в един свят, който не винаги е справедлив. Въпреки трудностите, не спира да мечтае. Всеки ден е ново начало, нова възможност. Сърцето му бие с надежда. Надежда за бъдеще, в което може да ходи, да играе, да бъде част от света около него. Искам да съм мъничък вълшебник, за да мога с пръчица в ръка, за да създам магически учебник, който се нарича доброта. Историята започна, когато изведнъж се роди в 7-я месец. Някъде към 6-я месец на един от редовните прегледи при невролог се установи, че има малък проблем, който така го наричаха в началото. Беше малко по-стегнат и след това започнахме да ходим едни специалисти пред други. И някъде може би към 9-я месец вече му беше поставена диагнозата детска церебрална парализа. За толкова малко дете такава сериозна диагноза беше доста шокиращо. Не вярвахме, но въпреки всичко продължавахме с рехабилитациите. Опитвахме се да дадем максимума от нас, да посетим най-различни специалисти. Бяхме в България, бяхме в Сърбия. С идеята да му дадем максимален шанс да постигне много повече от това, което би могъл да постигне без рехабилитация. В един момент просто стана ясно, че това, което може да се постигне с рехабилитация, не е чак толкова много и е необходима операция. Докато се бори с ограниченията, около него се събира общност, готова да го подкрепи. Преди няколко месеца, прибирайки се от работа, видях в социалните мрежи, че майката на Влади е споделила свой пост, в който търси подкрепа да се осъществи операция на нейното детенце. Всички ние знаехме и виждахме, че Влади трудно ходи, изпитва болка, когато се придвижва. Имаше огромно желание да тича и да играе с децата, но по обясними причини това не се случваше. До този момент, до който не видях тази публикация, изобщо не знаехме, че има вариант, в който можем по някакъв начин да му помогнем. След като се запознах с всички подробности, уведомих директора на училището и помолих за съдействие, като първоначално да качим, да споделим тази публикация във Фейсбук страницата на училището. Ръководството веднага откликна. Буквално след минутки беше споделено във Фейсбук страницата. Оттам колегите видяха, споделиха. До края на вечерта всички колеги бяха запознати с ситуацията. Още на другия ден, с помощта на нашия психолог и директора, се осъществи среща с майката на Влади
и се обединихме около тази инициатива да помогнем. Всяка инициатива е стъпка към мечтата на едно дете. Обикновено училище, необикновена кауза. Всички заедно се борят за операция, която може да промени живота на едно дете завинаги. Те, учениците, не просто събират средства. Те събират любов, подкрепа и надежда. Всяка малка помощ е част от нещо по-голямо, един нов живот за техен съученик. Всички са заедно, различни, но обединени, доказвайки, че любовта и съпричастността могат да постигнат всичко. За първи път нашите специални деца се включиха в подобна инициатива. До момента те се познаваха, но никога не бяха участвали заедно в обединени да изпълнят една такава благородна кауза. Целият екип съвместно участваше в подготовката за концерта. Справиха се чудесно. Танца, който подготвихме, се радваме, че така бурно се прие и добре от публиката и се радваме, че помогнахме на Влади да сбъдне неговата голяма мечта. Когато разбрахме, че се подготвя благотворителен концерт с много желание, се включихме. По време на репетициите се сближихме с Влади и заживяхме с неговата мечта. Тя се превърна наша мечта. Освен да отцелвахме заедно, ставахме близки приятели. Влади ни напълни силата на човешкия дух е безкрайен. И в тази борба той не беше сам. Заедно сбъднахме неговата мечта. Историята на Влади промени начина, по който останалите ученици виждат света. Научи ги да оценяват малките неща и да бъдат благодарни. Те помогнаха на Влади да стъпва уверено, а той помогна на тях да открият в себе си силата да правят добро. Важно е обучението в училище да върви ръка за ръка с възпитаването на добродетели от децата. Искаме нашите ученици да бъдат добри, да бъдат съпричастни и да бъдат човечни. И те ни показаха, че го могат. С огромно желание и ентусиазъм те се включиха във всяка една от дейностите, които предприемахме и осъществихме, за да постигнем голямата ни цел. Видяхме ги заедно повече от всякога. Всеки ден е битка, изпълнена с надежда и предизвикателства. Докато другите деца скачат и играят, той се учи да прави стъпки, които ние приемаме за даденост. Сърцето му е пълно с мечти. Мечти за свобода, за игри, за приятелства. Но зад всяка усмивка се крие борба. Мечтая да ходя без да ме боли. Всеки лев, всяко усилие, всяка подкрепа става част от неговата история. След месеци на усилия, най-накрая получи шанса, за който мечтаеше. Благодаря, че ми дадохте шанс. Тази борба не беше само негова. Тя беше наша. На всички, които вярваме, че всяко дете заслужава по-добро бъдеще. Това е разказ за смелост и надежда. За училище, което не само учи, но и вдъхновява. 13-то училище е втори дом за много деца. То е не само храм на знанието, но в него учениците чувстват уют, топлина и обич. Екипът на училището се е заел с мисията да подкрепя всяко едно дете. И така се включва в националната програма «Заедно за всяко дете». Възможностите, които програмата дава, са да се подпомагат екипите за обхват, да се прилагат добри практики за взаимодействие с родителите на децата и учениците в задължителна предучилищна и училищна възраст. Влади посещава училището до обяд
След обед ние сме на рехабилитация до 12 съответно. И той си идва с желание, има си приятелчета в класа. За мен беше това много важно, децата да го приемат, защото, знаете, има различни истории, но в нашия случай наистина имаме късмет и с госпожа Атанасова, госпожа Петрова. Всички деца наистина му се радват и му помагат винаги, като идвам да го взимам, подават му нещата, събират му раницата, всичко с каквото могат, винаги са добронамерени и това ми дава, как да ви кажа, успокояваме, че тук в училище той се чувства добре, той е добре приет и съответно е в една спокойна среда и си работи заедно с останалите деца. Моето дете се чувства добре в това училище, в тази среда, на което много се радвам. Основните цели са да се създадат условия за разширяване на сътрудничество между родителите и учителите с цел синхронизиране на усилията им за личностно и професионално развитие на учениците, да се повишават знанията и уменията на родителите, за да се предотвратят негативни прояви от страна на техните деца. Днес правим макет на исторически селища. Те възниквали до реки и езера, за да може, ако има пожар, да могат да се спасят по някакъв начин.